Радио Бинар. Нищо, дами и господа, нашият истински шанс на този остров, трябва да призная, че тук е един човек, един рапър, част от една група, която мога спокойно да кажа, че е любимата ми рап група, ето казал го. Благодаря. Абсолютно. Си любимата ми водеща. Да, надявам се. Всъщност групата е основана в далечната 93-та година, когато аз също съм слушала рап, но покрай, примерно, моите братия. Да. Но да си кажем малко история за тези, които не са запознати. Николай Кръстев, поета, е тук при нас. Здравейте. Основател на Нищо. Ивайло Джонгов не е при нас, както виждате. Ивайло Иванов Крив също, които създават тримата групата. Сега ще ни кажеш ти в какъв... По-късно и Сомалията се присъедини. Да, по-късно и Сомалията. Имаше много трансформации. Лицето беше за част... бруталния. Имаше хора, които участваха, разбира се, много. Да, и по други имена също разни колаборации, които... Да, забавлявахме се. А сега, между другото, в какъв състав сте в крайна сметка? Защото има и нещо ново, което се случва около вас. Да, сега сме аз, брат ми, Джонгов и Сомалия. Четирима сме. Като това не е твърдия състав, разбира се. Понякога ме няма мене, понякога няма другите. Всички сме заети. Кой когато смогне, се събираме, записваме. Да. Живот и здраве. Ще записваме и с Жмуда, ще записваме и с познатата група Кросчек едно време. Не знам дали си ги чувала. Да. Вие също сте имали много интересни... С Маглата, с Лицето. Преди 98 беше първата вълна, така наречена. Това беше от 94-та до към 96-7 година, докато скочи долара. И тук стана мазалото. След това... За към 2000-та, мисля, че 2001-та стана втората вълна или 2002-та ли беше. Нямам спомен. Никога не съм гледал на тия дати, нали, като на някакви важни за мене събития. Може би да се върнем към нещата, които сте правили, които си ги спомняме ние, феновете на рапа, които забелязахме, че се случва нещо по-интересно, нещо по-смислено и ние текстове, които бяха доста ни водяваха и ни караха да се чувстваме по различен начин. Аз си спомням, че вие имахте първата антидрога песен. За първи път беше излъчена тук при вас, между другото. Тук ни БНР. Беше първия пробив. Ами то не си имаше голям избор. Да, сигурно не е било в Бина, защото ние сме съвсем малки, но... Но в БНР беше, нямам спомен къде ни беше първото интервю, със сигурност пак беше тук. Да не е било в музикална стълбица, примерно някакво такова. Да, че стълбицата ли? Не. Нямам спомен, честно казано. Много, много, много отдавна беше това нещо. 90 и... Защо я направихте тази четвърта песен? Ами много... Наши приятели, познати, близки нам хора, почнаха един по един да се зарибяват. Нещата ставаха трагични. Ние тогава бяхме 16-17 годишни сме били, примерно, но вече виждахме какво се случва. Да, нали, един разумен човек може да прецени нещата. Докъде и как? И от така гледна точка ние движахме тук каравай, чадъри, аптека, долу паметника, НДК, това онова. Общо взето си бяха на групички, имаше навсякъде, имаше, нали, хората не знаеха тогава, че има наркотици наистина на всяка крачка. Да. И от такава гледна точка ни беше кофти. Един вид искахме да предпазиме хората от зарибяването и от това, че да си оставят живота на... За съжаление, сега не може да я пуснем тази песен, просто я няма в YouTube, поне аз това, което търсих, но след малко ще чуем любимото ми песен. Ами съвсем скоро ще ги качим, живот и здраве всичките песни. Да, нека песни. Този канал вашия малко повече. Ами не, то няма да... То, че ще има канал, ще има. Той има направен канал в момента. Да, въпрос именно е, че... с една песен, доколкото видях. Разбира се, български психар. След малко ще чуем и не, но преди това ще чуем и Мозъчна корозия, песен, която аз редовно с любовен трепет си пускам в моя... Да, че ще имаме и уебсайт, където ще качим и песни за free download, всички стари песни, браво, неиздавани песни, чудесно. Живот и здраве сега. Малко кофти е качеството, но пък... Да, защото повечето неща бяха на касетка сега. Носталгията не се влияе от качеството. Никакъв случай. Аз пак се сещам за нещо важно, което бяхте направили и мисля, че да, никой друг не се сещам да го беше направил това нещо. Перче, посветено на трагедията в Индиго. Защото аз съм от това поколение, за малко да отира между другото същата вечер. Доста хора, които бяха. Това, ако не се лъжа, беше инициирано от Маглата и Колумбиеца. Те тогава все още записваха в Снайпера. Да. Съответно, Станчо прегърна идеята. Тоест, спомням се, че беше заснет видеоклип. Беше заснет видеоклип.
ние това нещо го записвахме, не мога да сетя, но би имаше празници. Примерно на Коледа ли беше или на Бъдни вечер ли беше, някакво много такова време. Няколко дни преди това се беше случила тая трагедия. Разбира се, медиите веднага го подхванаха, че едва ли не рапа е виновен, че едва ли не знам си какво. То си беше въпрос на организация и то даже май имаше някаква... Нещо беше станало кофти. Не мога да говоря за нещо, което не се сещам, камо ли па за трагедия, защото може да ме слуша някой родител, който да... Не, става въпрос, точка... че вие тогава все пак по някакъв начин станахте, засегнахте този проблем. Опитахме се по някакъв начин да покажем какво се случва, защото по това време детските партията бяха нещо постоянно, ежедневно и трябваше да се обърне малко повече внимание. Трябваше да се направят проверки на дискотеките. Аз лично съм виждал на детски партията, не че не сме го правили, ама сега по дискотеките чак не сме ходили. 12-13 годишен да ходя с цигарките ми дават, нали, да се наливам. Това нещо... Да, малко е стресиращо, но мен все пак ми се иска пак да се върнем към 90-те. Ти как си ги спомниш тези години? Ти спомена за някои ключови места, за разни работи, които навлизаха в ежедневието, наркотици. Аз бях доста дивак и това ми бяха едни от най-хубавите тинейджърски години, диви, в които не удържим морето до колене и така нататък. Беше много шантаво време. Това беше веднага след прехода. Ние ходихме като извънземни по улиците, защото бяхме целите, примерно, раста или с убици и с някакви раздърпани дрехи, дъно до коленете и хората ни гледаха. Те не бяха виждали такова. Са панкари имаше и по комунизма, рокаджи и така нататък, но рапари в този вид те не са виждали. И аз имах и букви по главите. Аз винаги съм бил повече скейтър, разбира се, отколкото рапър. Рапа беше начин, който да се изразявам, но ние никога не сме били рапъри в пълния смисъл на думата, да правим 100% в хип-хоп. Винаги сме били... Вие с New Wave някакви... групи сте правили да, и така нататък. Всякакви първоначалните ни, първите няколко песни след дрога бяха индустриал. Нас ни пускаха в пънк клубовете. Аз съм ходил примерно... Най-доброто на... от 20-те. Ходил съм на... Никога няма да забравя една нова година, 95-та примерно или 96-та година. Не мога да сетя, но мисля, че 95-та беше. И ние ходихме на 10 партита, като започнеш през Овчо купел, Борово, Красно село, центъра, да, Гео Милев и така нататък. Навсякъде бяхме на рапърски партита, бяхме на металски партита и навсякъде се слушаше, тук-там пускаха и нищо, което беше много... А ние сега, колеги, дали чуваме нищо, между другото, мозъчна корозия? Звучи под нас така, защото аз в момента... Добре, супер. Ето, сега се сещам... Докато звучи, разбира се, това парче. Разбираха ли ви хората според теб, Ники? Смисъл такъв, защото текстовете бяха наистина много специфични. Сега ще се опитам да цитирам. Мозъчна корозия, плазмата е в стрес, ти не разбираш, не проявиш. Ти не чуваш, не разбираш, защото нямаш интерес. Да. Това е единственото нещо, което си спомням от тая песен. Аз, между другото, изобщо не я харесвам. Така ли? Да. Мен супер много ми харесва. Да, и това е най-странното. По-сериозните фенове на нищо, това има една от любимите песни, мен пък ми е точно братът. Аз обичам тия по-джази, фънки, които сме правили. На тебе, коя ти е любимата песен? На мен най-любимите, две са ми, Хайдук регето ми едната и Римовият, това ми е втората. На кантар са ми и двете, едното е по-към реге, другото е по... Хайдук реге се стана хит с 100%. Да. Да, то в интерес на истината от първия ден. Просто то си беше ясно, че то си беше парти песен. Но Римовият... Имате пък една велика песен, всъщност, ако не е една от първи... Май е първата Купон, която също е много много. Тя първата от първия ни албум официален. В смисъл, говориме... Отначало имахме Макси сингъл, след това имахме албум заедно с Бем Хикс и първия ни самостоятелен албум вече. Първата песен беше Купон. Да. Добре, ти продължаваш ли така да си ви слушаш? Ето сега в момента обсъдихме някои от песните. Да, тези старите неща, честно казано, не съм ги слушал. Аз някои от нещата ми ги изпратиха, между другото, преди може би една година. Аз ги нямах поне 10. Въобще не съм си сещал за тях. Аз... Нямаш сантимент? Сантимент имам винаги от гледна точка на емоции. Не толкова на тези песни или на такова, не се е случило кой знае какво. Ние какво правихме? Отивахме в студиото, пиехме, забавлявахме, сходихме по партията. Не е било нещо. Да, обаче все пак песните ви имаха някакъв, поне за мен, аз така ги възприемах, някакъв дълбок смисъл, нещо ни се казваше, не е само парти, пиене. Винаги сме гледали, но просто ние сме си такива хора. Като дискография по-бих ни оприличил на The Roots, примерно, или на Outkast. Разбира се, бледи... Българчета сме. Не, нищо важно е да се мисля. Идеята е
това, което ни е общото между нас, е импровизациите. Това, примерно, The Roots нямат един албум. Да. Повтарящ се и като стилово, и като изразяване, и като какво ли не. Outcast са по същия начин. Те постоянно правят нови неща, постоянно творят. Експериментът е важен за вас, явно. Разбира доста се, да. Така се задвижвате. Добре, все пак аз си мисля, че въпреки, че сте имали доста големи успехи, както споменахме с някои парчета, проекти и така нататък, все пак хората ви възприемаха като и ви възприемат според мен като underground. И винаги това сме били underground. Това хубаво ли, лошо ли? И зависи какво търсиш от живота. Примерно за устата би било гадно. 100% да стане underground. Той още преди си беше амбициозен и надъхан и каза, че ако трябваше какви ли неща, ще прави само и само да стане номер едно. И стане ли номер едно? Време, ми според него сигурно си е станало. Не знам. То, нали, знаеш, в един момент, като те подкара филма, сменяваш очилата и си окей. Въпросът е, че аз лично на подобен род, аз заради това се отказах от музиката преди време, отдавна не се развиваме професионално, правиме го единствено за удоволствие. Това е причината. Трябваше да направим много компромиси, за да станем най-отгоре. Да, а по-бързо да според се мен е с изкуството, когато гледаш на това нещо като изкуство, няма как да направиш компромис. Немислимо е. Така че по-добре е underground и да ме слушат двама човека, с които бих могъл да си поговоря след това и да ми е приятно от разговора, отколкото да си изтъпанча пред НДК, защото и това се случва преди да се откажа. А изтъпанчик се пред НДК и едни 12 годишни мацки ме гледаха и ми ръкопляскаха, нали? Което е стресиращо за батко като мен. Е, това е страшно откровение. Повечето хора биха се изкефили и биха искали да имат още, не знам, безброй участие такива. Нямам против, има много готини от малките. Въпроси, че всеки трябва да си знае мястото и да знае какво го радва. Да, ти си направил твоя избор, а сега в момента, така, ако е удобно да ни споделиш с какво се занимаваш, свързано ли е поне по някакъв начин с музика? С музика не точно, с креативност е свързано, с интернет маркетинг и реклама се занимавам, менеджер съм в една рекламна агенция, в общи линии правим много неща, и музика, и клипове, и... И се мисли текста, как и разбира се, да, представляваме много фирми, които са много доволни от това, което правим. Сега организираме в момента една национална медийна кампания, много голяма, няма да казвам име, защото, нали, не е редно. Така че от така гледна точка помагаме на компании да се развият по някакъв начин и то по готин начин. А супер. Не просто едни пари да се строшат. Помогнахте на една книга на един много готин писател. Ние сме му фенове, Андрей Велков, българския психар. Ние за това му помогнахме, защото сме фенове. Да, всички сме фенове на Андрей Велков и на българския психар и на първата и на втората книга. Аз преживях катарзис, нали? Това е модерно, особено след този погром вчера на изборите, дето го видяхме. Да. Бях се отказал. Да търсиш прошка. Аз не бях... Не, прошка от кой да търсите. Идеята ми е, че като прочетох книгата, толкова се амбицирах, че веднага му звъннах на Андрея и викам, до утре имаш един текст просто на всяка цена. И един вид, толкова добре беше написана книгата, толкова готино, затова винаги, когато се виждам и с приятели, които четат и за които удоволствие, винаги я препоръчвам, защото по една или друга причина не е достигнала до тях книгата, е много важно да я прочета, защото е много истинска, тя е точно отговаря за това време. И надъхах се, написах текста, говорих с другите. С Андрей се познаваме от много години. И така, и беше още по-лесно. И сега в момента звучи песента, може да се чуе в канала на Български психар, смисъл във Facebook страницата и тук, и в навсякъде, ако я потърсите, ще я намерите. Добре, финално, защото ние можем да си продължим да си говорим така много, много дълго време, обаче крайна сметка времето е ценно и е пари. Музиката, крайна сметка, отплаща ли се под някаква форма? Да, но аз още не съм го открил. Колкото и тъжно да звучи на митап, се разбира се. Зависи пак от схемите. Зависи дали целиш да ти се отплаща. От гледна точка на емоция, за мен винаги се отплаща. От финансова гледна точка, в България е много тежко и много трудно и трябва, както казах, да направиш компромиси, за да може да... Много малка държава сме. Слушаш ли сега съвременен рап? Много рядко ми попадат неща, които ме радват, честно казано. Mm-hmm. Въобще не коментирам тия неща, които са по върха. Оттам има много малко неща, които ме радват. Разбира се, абсурд. Килата прави готини неща. Хареса ли ти последното парче на Ицо Хазарта? Много добро е. Много добро е. Ицо си играе. Значи предните няколко не ми харесаха, но няма как всичко да ми хареса.
Те но и те внимават се също пак. Са, ми, да, те също са хора, които експериментират постоянно и също са хора, които опитват нови неща, не градят на стара слава, така че няма как да им се получи. И най-добрите банди доказали си, при тях не винаги стават нещата. Одея дал пример, примерно с Outcast, втория албум на Outcast беше тотална щета там, ако е минал или там, какво беше. Да, и в крайна сметка хем да експериментираш, хем да внимаваш да не се появява всеки ден нова песен, да. Нали, труден е баланса. Аз ти благодаря много, оставаме с последното парче и какво ни обещава нищо. Защото ни беше обещало едно нещо от заглавието, наш истински шанс на този остров. Нищо ви обещава да се върне отново, когато го поканите. С музика става въпрос. Ние, че... музика, както казах, правим уебсайт. Сега в момента ще има, за първи път при теб го казвам, тъй като след като сте фенове на Андрей, хубаво да го знаете, прави се в момента кавър. Много известен изпълнител прави кавър на песента. Много готино нещо става. Кавър на български психар. На български психар. Нещо много различно като концепция от това, което ние имахме за тая песен. Много повече хип-хоп ще бъде, много по-класически хип-хоп. Да. Отделно няколко нови трака до края на годината със сигурност ще има. Въпрос е дали ще бъдат един или два. Нека да са три. Да, примерно. Много благодаря на поета. Мерси, благодаря и на екипа. Чао, чао. Родих се в Мордор преди голямото нашествие. Спокоен град превърнал се в бедствие. Впоследствие нормално детство и живях като всички от квартала. Бълът не бях, но не бях и баш въргала. Казармата изкарах като всеки редник смение. Изхвърнах най-забитото гранично поделение. Там с мозък и умруци до казармения край. Напукта всички кухи шапки и живявах своя рай. После опитах се да уча маникао за пердута. Не исках да стана вишист, почистваш кофите в редута. България предлагаше шамари на мечтателите. Доверих се на инстинкта и приятели. Малък ми повтаря, че трябва да спазвам правилата. Живота ми подказва, че трябва да вляза в...